Приятели, тук на Трифон Зарезан сме на една рекийка. Тук е една салатка, останала от ряпа, зелен, моркови, чушлета, кисели краставички. Имаме препечено хлебче и отиваме тук малко луче, чесън на една хубава салатка и отиваме на една рибена чорбица. Една рибена чорбица. И след това второто е една пържолка, малко наденичка, картофки, печени в фраер, бобец, ропотамо, майонезка малко. И тук виждате бело винце. И айде да минеме към Свети Валентин, да не се разсърдат и дамите. Ето едно сладко изкушение съм направил. Да се не разсърдат. Айде, така се посреща двоен празник, приятели, двоен. Ем Трифон Зарезан, ем Свети Валентин. Айде, живи и здрави!